भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यसाम् ततो जयामुदीरये जय. Продължаваме с четвърта песен, Шримад Бхагаватам. Глава 7, озаглавена Дакша завършва жертвоприношението, текст 33. Днес ще чуем молитвите на съпругите на тези, които извършиха жертвоприношението. Патния учу. Патния. Ягьо ям тава ягена яке насрещу видваста пашу пати надя дакша копат. Там наствам шава шаяна башанта медам ягят маналина руча дарша пунихи. Прео дума по дума. Патния учу. Съпругите на тези, които извършваха жертвоприношението. О, казаха. Ягья. Жертвоприношението. Аям. Това. Това. На теб. Ягьяная. Обожание. Кена. От Брама. Срища. Подготвено.
Видвастаха, опустошено. Опустошено. Пашупатина, от Шива. Адья, днес. Дакшакопат, от гняв към Дакша. Там, то. На, наш. Твам, теб. Шавашаяна, мъртви тела. Абха, също като. Шантамедам, останалите жертвени животни. Ягья Атман, о господарю на жертвоприношенията. Налина, лотос. Руча, прекрасен. Дриша, с погледа си. Пунихи, пречисти. Преод коментата, шо пропада ки джай. Съпругите на жреците, които извършва жертвоприношението, казаха: о Господи, това жертвоприношение бе подготвено по искане на Брама, но разгневен на Дакша, Шива опустоши цялото жертвено място и заради гнева му животните, предназначени да бъдат принесени в жертва, сега лежат мъртви. Така всички приготовления за ягията пропаднаха. Нека сега погледът на лотосовите ти очи отново да освети и пречисти жертвената арена. Коментар. На жертвената арена имало и животни, които трябвало да бъдат пренесени в жертва и така да получат нов живот. Когато животното, пренесено в жертва, получило ново тяло, това доказвало действеността на изречените мантри. За съжаление, когато Шива опустошил жертвената арена, жертвените животни също били убити. Скобички, едно от тях било убито, за да заменят с неговата глава, отсечената глава на Дакша. Труповете на мъртвите животни лежали навсякъде и жертвената арена приличала на гробище. Така ягията загубила истинския си смисъл. Тук съпругите на жреците молят Бог Вишно, който е крайната цел на всички жертвоприношения, милостиво да погледне към жертвената арена, за да може ягията да продължи. Думите им са продиктувани от разбирането, че животните не бива да бъдат убивани без нужда. Животните били принасени в жертва, за да се провери действеността на мантрите и с тези мантри да им се даде ново тяло. Но не било редно те да бъдат убивани с други цели. Както постъпил Шива, като убил козела, за да вземе главата му и да я сложи на раменете на Дакша. Когато по времето на жертвоприношението жертвено животно се подмладявало, всички присъстващи изпитвали истинска радост. Тази радост сега била помрачена. Ето защо съпругите на жреците помоли Бог Вишно да съживи с погледа си мъртвите животни, така че ягията да продължи благополучно. И отново стиха, съпругите на жреците, които извършиха жертвоприношението, казаха: о Господи, това жертвоприношение бе подготвено по искане на Брама, но разгневен на Дакша, Шива опустоши цялото жертвено място и заради гнева му животните, предназначени да бъдат пренесени в жертва, сега лежат мъртви. Така всички приготовления за ягията пропаднаха. Нека сега погледът на лотосовите ти очи отново да освети и пречисти жертвената арена. Шримад Бхагаватам Ки Джай. Шрила Прабхупада Ки Джай. Да. Ягите не са нещо, което могат да бъдат извършвани. Не и така просто, защото сме видяли, че някой фърля ги някъде и взимаме някаква, как се нарича, тава, кръгла тава и слагаме вътре тървенца, палим огън и сваха. Има си строго определени правила и изисквания, за да може нещо да бъде наречено яга, за да може да яги. Защото ягите не е просто, нали, някакъв ритуал, а това е начин, по който Кришна бива помолен да се прояви, за да може да бъде, за да може да му се отдаде служен. И затова на такова място трябва да бъде чисто. Не може да повикаме Кришна на някое място, което е мръсно. И е много интересно, че има неща, които замърсяват място, къде ще бъде извършена ягията и самята яги. Но има и неща, които са благоприятни. И е интересно, че има такива
Примерно, един и същи източник може да бъде както благоприятен, така и неблагоприятен за ягите. Примерно, сега като карахме курса в... не мога да си намеря това. Като карахме курса за яге в Маяпури, на първата ни яге, заставаме, ние сме 30 човека, заобиколили ягете и Кришна Чайтанья Прабху подготвя ягете, наредили сме, направили сме кунда, украсили сме с цветя, с плодове, много плодове и сега ще правим яге. Събрали сме се, ще повтаряме мантри. И запалва се огъня и в момента, в който се запали огъня, ягето тръгва. Нищо не трябва да се прекъсва тогава. Не можеш да спреш, да говориш или такова, просто тръгва ягето. И Кришна Чайтанья Прабху запали огъня. И малко преди да почне вече, в един момент дойдоха огромна тълпа маймуни от тия големите Хануман маймунките. Масивно дойдоха към 20 маймуни. И огромни. И само като видяха ягета, като видяха плодовете, се доближиха до нас. И ни усетиме, о, ще ни нападат сега. И някои от нас понечеха да станат и да ги изплашат. Защото, нали, ще замърсят ягето. Обаче Кришна Чайтанья Прабху каза, не, останете. Останете спокойни, нека да вземат каквото искат. И това, което беше, ние сме застанали в кръг около ягета, Прабус, и седим и чакаме. И маймунките се усетиха, че нищо няма да направим. И почнаха да преминават през нас, да ни прескачат, за да отидат да си вземат нещо от кундата, след това да им прескачат, за да избягат. И беше много интересно. Маймунките дойдоха и, нали, прескачат ни, подбутват ни малко така, нали, за да минат да стигнат до ягета. Взеха плодове само колкото исках. В смисъл, колкото им трябва. Не взеха да грабят, нали, подмишница, три банана, нали, четири, два в устата и да бягаме. Едно, две и оставиха толкова плодове, колкото да има за ягета. И той тогава обясни, нали, че всъщност маймунка да дойде по време на ягета и да вземе плод или цвет или нещо, това е изключително благоприятно. Обаче, не е благоприятно, ако тя се изпекае на ягета. По същия начин, ако си спомняме от Рама Яна, как маймунките, мисля, че след като разбират къде е, така ли беше, след като разбират къде е майка Сита, от радост минават през една горичка, където има плодове, от които се прави алкохол, ако не се лъжа от историята, и те от радост почват да пият алкохол и опиянени, и в един момент този алкохол, Рама Яна, която съм чел, бах ти ви кажа махарачка. Той пише, и алкохолът, който ги опени, трябваше да излезе през тяхното тяло. И те почнали да опикават цялата. И тогава всъщност, този пазителят на тая гора, тогава той се е досп. Тогава, абе, вие не трябва да сте тук, не трябва да замърсявате положение. Не, че са взимали плодове, не, че са такова. Но когато почва да опикават цялото положение. И така, много интересно. Един същи източник. Маймунката понякога е благоприятна. Понякога обаче не е много благоприятно. Нали, в смисъл, не е замърсяващо за ягите. И така. Само да си намеря. Файла, за да продължиме. И така, Хари Кришна Бхакти. Продължаваме днес с третата част на семинара Митове и легенди в обществото на преламаните. Разгледахме вече думите Бхакта, Майко, Прабу, всичко е любов, всичко е едно. Раде. Вчера говорихме, също говорихме за Брамана посвещението и за стремежът към позиция. И днес ще разгледаме два или три други елемента, ще видим колко време ще ни остане. Така, първият елемент, който ще разгледаме е... Към него са обвързани различни други спекулации. Но главният корен на всички тези спекулации е, че всъщност ние сега зависими ли сме или не сме, или сме независими. И ние знаем, нали, имаме свободен избор и това какво означава сега? Докъде се простира нашия свободен избор? И от този мит, нали, че сме независими или че сме напълно зависими, излизат много други моменти. Един от тези моменти, примерно, е, че преданен си мисли, че окей, аз съм получил посвещение и след това мога да отговарям само пред гуру. Никой друг не ми е. Само гуру и аз, няма други. Нали. Всички други мога да правя каквото си искам. Това е един момент. Другия момент е свързан с семейния живот.
жената е слуга, мъжът е господар. Бас, това е положението. Няма нищо друго, само това е. Което хем е така, хем не е точно така. Третият момент е, бива използван, за съжаление, от личности, които са против Варнашама дарма. И те казват, Варнашама дарма е всъщност изключително неправилна и зле. Защо? Защото тя дава пълна независимост на мъжете и дава пълна зависимост на жените. Което е неправилно. Това означава, че жените биват потискани. Следователно, Варнашама дарма е предназначена за опресия на жените. Както вече казах, за съжаление, много феминистично настроени преподаватели в ИСКОН използват този довод, за да могат да прекарат спекулацията, че всъщност Варнашама дарма не е приложима и не е правилна. Което ще разгледаме малко по-нататък, че всъщност не е правилно тази гледна точка. И така, Прабхупад казва нещо много интересно. Какво означава да си независим? Независим означава ти правиш каквото си искаш и резултата зависи от теб. Сега като четем книгите на Прабхупад, ние можем да правим какво си искаме, обаче резултата не зависи от нас. И това ни поставя зависима позиция. Обаче от друга страна тази наша зависима позиция не е на 100%. Защото Кришна ни дава свободен избор. Ние имаме избор. Ние имаме право на избор. Обаче този избор е ограничен. Това, което Прабхупад обяснява. Тази свобода е ограничена. Прабхупад казва в един разговор в Техеран през 76-та. Вие имате независимост да използвате вашата независимост. Това е нашата независимост. Дали ще по правилен начин ще използваме нашата независимост или няма да използваме по правилен начин. Тази независимост вие имате. Тя ви е дадена от Кришна. Кришна също така ви дава интелигентност. Защото не можеш да имаш само независимост. Трябва да имаш интелигентност, за да можеш да използваш. Както вчера говорихме. Едно е да имаш дискриминация, но друго е да действаш въз основа на тази дискриминация. Това са два важни елемента. И тъй като вие имате интелигентност, тази малка независимост вие може да я използвате, но, за съжаление, може да я използвате по неправилен начин. И Прабхупад казва, също както, ето сега, вие всички сте мои секретари. Тук говори на GBC главните преподаватели по тогава, въщното време. Шиши Горни Тая, Шиши Дбуч Махапрабху, Ки Джай. Джаганат Балдев, Супатър, Сударшин Чакър, Ки Джай. Говори преподаватели. Също както сега, вие всички сте мои секретари. И аз ви давам някаква независимост. Вие имате независимост. И вие може да злоупотребите с нея. И тази злоупотреба, това е грешна. Тогава вие ще бъдете нещастни. И малко по-нататък Прабхупад казва. Вие имате независимостта да злоупотребите с нея. Това е точният момент. Ние имаме зависимост само и толкова, колкото да имаме интелигентността, дали да живеем спрямо нашата зависимост или да живеем против нашата зависимост от Кришна. И имаме този свободен избор. Както Кришна, нали, Прабхупад обяснява. Или Кришна, или Майя. Избираш или да следваш Кришна, или да следваш Майя. Това е нашия избор. И той си ни е наш. Кришна ни го е дал и... Това е много интересен момент. Кришна ни дава нещо, което никога няма да ни вземе. Никога няма да ни го отнеме. Ако нещо можем да твърдиме, че е нашо в целия свят и в целия живот, който имаме, това е точно този малък момент. Дали ние ще изберем да служиме на Кришна и дали ще изберем да служиме на Майя. Това е нещо, което ние имаме, което притежаваме. И това е всъщност нещо, което Кришна търси ние да му дадеме. И когато му го дадеме, когато Кришна види, че ние му го даваме, тогава Кришна, как се казва, мога да използвам тази дума. Тогава Кришна ни забелязва. И тогава почва да ни... Хайде, идвай си вкъщи. Идвай си по-бързо вкъщи. И Прабхупад продължава. Вие имате тази независимост. Тази независимост е качество, което е присъщно на всяко едно живо същество. Просто причина, че то е частица от Бога. Качеството на бащата е наследено от сина, дори физически. По подобен начин, вие имате тази независимост, защото Господ е напълно независим. Кришна е напълно независим. Той няма пред кого да отговаря. Което е доста интересен момент. Въпреки, че Кришна няма пред кого да отговаря,
Той се поставя в зависима позиция спрямо своите чисти преодания. Което е много интересен момент. Вие имате малка независимост. И тази независимост е правилно използвана, когато вие приемете заповедите на Бога. Това е правилната независимост. И Прабхупад завършва разговора, като казва, вие имате тази малка независимост, но ако злоупотребите с нея, тогава вие ще бъдете наказани. Затова няма въпрос за независимост. Всъщност това не е зависимост. Или това не е независимост. Това е интерзависимост. Прабхупад използва тази думичка. Interdependence. Not independence. И аз чух, какво значи това interdependence? Обаче много интересен момент. Какво значи interdependence? Означава interdependence, означава, че ти имаш свободна воля, но свободна воля само в параметри, в които са ти зададени от този, от когото зависиш. Както по същия начин, ние отиваме в, да кажем, отиваме в големите магазини. И там редици са, нали, с продукти, с неща, които може да се купят. И ние си мислиме, че аз избирам това, което да купя. Мене зависи аз какво ще купя. Дали ще купя нещо на промоция или не на промоция. Дали ще купя нещо скъпо или ефтино. Дали ще купя нещо българско или чуждестранно. От мене зависи. Аз съм свободен човек. Съм независим. Обаче, ако погледнем малко по-насериозно, всъщност ние не сме независими. Защото отивайки в магазина, ние не съгласно, не съгласно, неофициално се съгласяваме да си направим избора въз основа на това, което магазинът ни предлага. Тоест, магазина вече, преди ние да сме влезли в магазина, ние вече сме зависимост от магазина. Защото той ни дава ента брой продукти от една и съща категория. Нали, определен брой сирена, определен брой вафли, определен брой безалкохолно или там минерална вода. Определен брой. И този определен брой е определен, този брой се определя от магазина. Затова в момента, в който влезем в магазина, може да си мислим, че сме независими, напълно независими, но всъщност ние се поставяме в зависима позиция от магазина, защото избираме това, което магазин ни дава. По същия начин, живото същество, то е независимо в своя избор, Кришна или Майя. Обаче сме винаги в зависима позиция от Кришна, защото Кришна ни дава този избор. Той избор не идва от някъде другаде. Не е така, че ако си избира Майя, аз ще се отделя от Кришна и Кришна няма да присъства в моя живот. Съзнателно или несъзнателно. Не, Кришна ни дава избор. Избираш или мене, или материалната енергия. Обаче, тук има един момент. Защо имаме тази малка независимост? Един момент, както казва Прабхупад, това, което казва Прабхупад е, защото ние сме наследници на Кришна. Ние сме синове, частици от Кришна. Следователно имаме част от неговите качества. И част от неговите качества, тези качества не ги имаме в пълна степен, имаме ги в малка степен. И Прабхупад обяснява, Кришна има пълна независимост, ние имаме частична независимост. Другото, което е, ако погледнем Шиш Панишат и видим стиха Ишеваси Митам Сървам, Кришна е собственик на всичко. И в материален свят Кришна, тъй като е собственост на всичко и всички са негови синове, всички са негови частици, на всяко едно живо същество определено притежание. Всеки един от нас има определено притежание. Всеки един от нас има определено въздух, определено място за живеене, определено тяло, определени качества, определено щастие, нещастие. Квота, да, имам, да, точно каква е правната дума. Но Кришна определя квота за всяко едно живо същество. И тъй като в материален свят ние идваме с тенденцията ние да контролираме и да се наслаждаваме на всичко, проблемът в материален свят, че ние не просто си взимаме нашата квота, но с ногти и зъби се опитваме да вземем и квотата на другите. Тогава вече идва големия проблем в материален свят, че ние още повече се оплитаме, нали, в борбата с ногти и зъби да вземем квота на другите, ние се оплитаме още повече в материалната концепция, още повече в материалните желания, още повече в материалната карма и оттам нататък, като ефекта на лавината, хоп, и ние милион животи наред в материален свят, нали, лавинообразно.
искам това, искам това, искам това, искам това. Не ми е достатъчно, нали, това, което имам аз, трябва да взема и на другите. И не просто трябва да им го взема, но аз трябва да ги, да ги смачкам. Ти не можеш да имаш това, което аз нямам. Или не можеш да имаш повече от това, което аз имам. Или не можеш да имаш нещо по-хубаво от това, което аз имам. И това е основен, основен принцип в материален свят, на който работи абсолютно всичко. Абсолютно всичко. И хората, които са материални интелигенти, го знаят това нещо. И затова, примерно, те, хората, които не го знаят в този момент, са толкова материално интелигентни. Една част от тях движат рекламите в материалния свят. Рекламите са предназначени точно към този момент, да те натиснат на точно това нещо. Ти нямаш нещо, обаче другия го има. И другия е щастлив. И за да си ти щастлив, трябва да работиш, да имаш това, което ние ти предлагаме. Кока-кола, последния iPhone, там, или каквото е, или лаптоп, каквото искаш. Другия го има и щастлив. Ти защо го нямаш? Както вчера, нали, ти ни беше разказала за това как за брама посвещението, нали. Право, ти що нямаш все още брама посвещение? Изведнъж, ма чакай, ма верно, що аз нямам брама, чакай, бе, другите имат брама посвещение, аз нямам брама посвещение, ма чакай, ма, защо? И веднага, нали, този момент в нас, ма чакай. И затова културата и философията, практиката на Кришна съзнание ни дават възможност, ако ние ги приемем и живеем спрямо тях, ни дават възможност ние да се върнем на този принцип. Ише вас и ми дам сърма. Ти имаш определена квота. Не я пипай. В смисъл, ти имаш определена квота. Стой с нея. Не пипай квотата на другите. Това е твоята квота, квотата е на другите. Действай спрямо твоята квота. Има много един интересен момент. Чували сме го как, нали, тревата в чуждия двор винаги е по-зелена, нали така? Винаги е по-хубава. И това е принципа на материалното. Нали? Други има нещо по-хубаво. Обаче, принципа на Иша Вас и Дам Сървам е, не тревата на в чуждия двор е по-хубава, а тревата там, където аз я поливам, там тя ще стане хубава. Където ние полагаме усилия, там ще има резултат. И затова, отново, нали, този Иша Вас ми дам Сървам принципа. Ти трябва да полагаш усилия там, където Кришна ти е дал твоето квота. Защото приемеш ли това, ти приемаш наставленията на Кришна. Приемеш ли наставленията на Кришна, започнеш ли да правиш това, което Кришна иска от тебе, Кришна остава удовлетворен. И той ти дава интелигентност, дава ти общуване, дава ти възможност. Ти по правилен начин да си изживееш квотата, за да може да я пречистиш, да може да се пречисти себе си и да се отдадеш на Кришна напълно. И това е много важен момент, защото понякога ние сред обществото на преналадените този мисюз, това неправилно използване на нашата независимост или нашата зависимост и неправилното или неприемането на Иша Вас и Мидам Сървам ни води до различни странни ситуации. Една от тия странни ситуации е, че някой преналадаен, защото е, може би, старши или може да е младши дори, обаче има настроението, че трябва да е на всяка манджа меродия. Чули сте го този израз? На всяка манджа меродия. Обикаля и обяснява това е така, трето, пето, четвърто, не. Или от всичко разбира този човек и не просто разбира от всичко този преналадаен, но той е задължен, има, как се казва, усеща себе си моралното и духовно желание да обясни на всички други как стоят нещата. А това е неправилно. Това, което ни учеше е Прабхупад, и като гледаме от как се нарича? От взаимоотношенията между преналадаените, виждаме, че преналадаен, той не се стреми да обяснява на другите как стоят нещата. Както вчера споменах за Бхактисиддханта Сарасвати Махарадж, той обяснява, че преналадаен, истински преналадаен, той не се стреми да бъде над другите преналадаени. Не се стреми да им обяснява как стоят нещата, не се стреми да... Нали. Това би го направил единствено само ако го има като служене. А както вече разбрахме със служенето, служенето само ако ти си получил наставление да извършваш това нещо.
И не е така, че някой, ако е, да кажем, старши на възраст, или старши на знание, или старши на финанси, или на каквото и да е, той има правото да говори по всички теми. И той трябва да бъде чут за всяка една тема. Някой може да е много експертен в готвенето, но това не означава, че тъй като той е експертен в готвенето, задължително ще е експертен и в книгоразпространението. Или обратно, някой е експертен в книгоразпространението, в проповядването, но това не означава, че той може да е експертен в готвенето. И е много странно, когато някой е много добър в една сфера, и ние търсиме неговото внимание, търсиме неговото знание, неговата помощ, неговите съвети. И тогава е супер, защото тая личност, ние виждаме, той е успешен в това и затова той може да ни помогне. Обаче е изключително странно, когато и понякога бъркващ, когато такава личност, ако тръгне да дава съвети за нещо, в което той не е експерт, тогава става проблем. Защо? Защото тази личност не приема просто само своята квота. Иска да се намеси и в квотата на другите. Е, сега мен да ме питат за... Да, мен да ме... Да, благодаря, че ми кажа. Мен да ме питат за финанс. Аз съм много зле с финанс. В смисъл, не ми идва отвътре, нали, да правя пари, да въртя пари. Това не е... Мога в някаква малка сфера, но не е нещо, което съм добър. Не, че ми кажа, мога потвърди, нали. Всеки си има нещо. И ще е много странно, ако аз трябва да обяснявам на Слави, право, нали, да му обяснявам как да си върти бизнеса. Нали. Къде? Кой ще съм аз, нали, че да слагам да му казвам нещо за въртение на бизнес? И затова, това е този момент. И прямо да, не трябва да е на всяка манджа меродия, не трябва да се бута навсякъде. Стой си там, където си, бъди успешен, действай и Кришна, когато види, че ти си успешен, и когато, как се казва, че имаш правилното настроение, Кришна ще те прати прямо да е при тебе. Той прямо даден по естествен начин ще дойде при теб да те търси за съвети за мен. И това е успешен момент. Това е успешен. И това е част от Варна Шама Дарма. Това, което се изисква от нас като живещи в материалния свят, като пребиваващи все още в материалния свят. Но това е част от ведическата култура. Вайшнава културата. Не се буташ там, където не ти е работа. Отиваш там или правиш нещо, или извършваш нещо, само единствено, ако ти си получил наставление, или ти си получил, или прямо данните си заявили огромното желание ти да го направиш. Също както един от най-ярките примери за това е Кришнадас Кавираджа Госвами. Кога започва да пише Чайтанья Чаритамрита? Единствено само когато прямо данните се молят, и мисля, че в сън ли беше, той виждаше някой от муртите или едно от муртите гирлянд пада от него. Имаше някаква такава история с Кришнадас Кавираджа Госвами. Тоест, той започва да пише Чайтанья Чаритамрита единствено само когато получава наставление от преамодайните, от Кришна. Затова не тръгва да го прави. Това не означава, че той не е бил чист преамодайн преди това. Не е бил велик преамодайн преди това. Не е бил феноменален веща. Не. Той си е. Но и започва да извършва определено нещо или се бута, или приема определена друга квота, различна от това, която е имал до сега, само единствено пожелание на преамодайните и на Кришна. По същия начин и ние. Това, което Кришна ни дава в момента, това е нашата квота. И за да удовлетворим Кришна, не трябва да се просягаме към други квоти, да грабиме, нали? А трябва да сме успешни в нашата квота. Да максимално да подобриме качеството и количеството на нашата квота. За да може да удовлетвориме Кришна. Вие знаме ли каква е нашата квота? Ами, ти знаеш ли каква е твоята квота? Аз не. Ми трябва да питаш духовния си учител. Още един аз. Е, как бе? А мога ли да го питам? Разбира се, това ти е едно от задълженията. Добре. И, за какво говорих? Не трябва да грабим, да. Нашата квота трябва да подобриме качеството на нашата квота. Тогава, ако Кришна пожелае, или према да не пожелае, те могат да ни дадат друга квота. Но могат да ни го направят. Както един от нашите саняси, духовни учители,
разказваше как, нали, дълги години се опитвал да стане книгоразпространител. И му е било много трудно, обаче той имал това желание, имал е това наставление. Опитвал се. И в един момент нещата стават хубави. Той става много успешен книгоразпространител. И тък му става успешен книгоразпространител и бам, удря го сериозна болест и той не може да излезе на санкерта. И тогава той е бил, нали, в много така депресиран, не му е било хубаво. Обаче тогава разбира, че не, всъщност това е милостта на Кришна, защото той ми дава друга възможност, чрез която аз да му давам служение. И затова той почва да действа, получава наставление да отдава служение в като едитър. Как е едитър на български? Редактор на книгите на Шрила Прабхупада, по време на Шрила Прабхупада. Където отдава, може да кажем, още по-голямо служение. Но той го прави това само единствено, когато Кришна и преданите го изискват от него. По същия начин ние, тази наша независимост, интерзависимост, трябва да използваме тази. Тази интерзависимост означава в този аспект. Ние да разбереме, както ти каза, как ще разберем, питаме духовните, нашия духовен учител, нашите старши преданите, които въз основа на нашата обусловена природа, на нашите качества, на нашите желания, ще ни дадат някаква квота. По естествен начин това ще е. Да знаем каква е нашата квота, какво ни е даден от Кришна и да го подобряваме, да действаме. Да действаме там. За да може да удовлетворим Кришна и да служим на Кришна по този начин и на преданите. А не да се стремим да грабим на другите. Или да им обясняваме на другите как те да си извършват квотата. Да си извършват служението. Това е един момент. Другият момент с тази независимост е в семейния живот. Също както, примерно, вчера ви разказах как понякога в преданите може да се породи това неправилно настроение, че аз съм бакта, сега съм бакта и ще отдавам, нали, тежко, грубо служене. Обаче в момента, в който получи посвещение, тогава ще съм прабу или матаджи, но тогава ще съм прабу аз. И вече няма да отдавам грубо служене. Няма хора да търкам, да чистя. Аз вече съм по така финното служене, по-мекото и лекото служене, защото вече съм прабу. По същия начин, неправилното настроение, което може един преданен обусловен в мъжка форма на живот да има, че окей, сега съм брамачари, те ми казват какво да правя, нали, аз това пъдни стани, нали, сутрин на програма, след това трябва да слушам Бхагаватам клас, окей, хубаво, поне че има праса, нали, нещо да хапна, след това ай навънка за книги или трябва да чистиш ашрама или каквото иде и всеки ти се прави на важен, на интересен, всички са ти гуровци, нали, ти трябва да право, да, да, да. Обаче, когато се оженя, охо, нали, тогава аз съм господаря, тогава аз съм прабуто. Защо? Защото Прабхупад казва и Кришна казва и Варнашрама Дарма казва, жената е слугата, мъжът е господар. И така, влизаш в семейния живот с настроението, тук се слуша моята воля и се обръщаш към съпругата си с падни стани, иди изготви, падни стани, което е неправилно. Неправилно е в момента на отново, че не трябва да си прескача на квотата. Самото твърдение, че жената е слуга спрямо своя съпруг, е правилно. Шастра обяснява, Шрила Прабхупад обяснява също, Кришна обяснява, че жената трябва да има такова настроение спрямо своя съпруг, че той е представител на Кришна и на духовния учител в нейния живот. Това е. И тя трябва да му служи. Обаче, ако погледнем какво означава това, да си духовен учител не означава, че ти си тиранин. Да си представител на Кришна не означава, че ти си, нали, деспот. Напротив, защото Кришна не действа така спрямо нас. Кришна не е деспот. Кришна ни дава свободен избор. Кришна ни дава определена квота и той не се бърка в тази квота, както вече споменах в началото. Квота, която ни дава Кришна, ние имаме избора, или Кришна, или Майя. Тази квота той ни е дал. Там той, Кришна, не се бърка. Естествено, винаги има изключения. Ако Кришна види, че някой е искрен в сърцето си и иска да се отдаде на Кришна, но в същото време има и материални желания, за такива души Кришна прави този момент. Той се бута в тяхната квота.
Но само единствено, ако види, че тази душа е искрена. Тоест, това означава, че само ако види, че тази душа, това живо същество, дава позволение на Кришна, Кришна да му се намеси в неговата квота. Но до тогава Кришна не. Кришна е, как се казва, Бхагавад Гита, стиха, наблюдател и, като параматман, наблюдател и упадраща номантача. Наблюдател и позволител. Наблюдавате и ти позволява. Окей, искаш това. Добре, искаш това. Окей, добре. Това е твоето. Каквото кажеш, няма проблем. И ако Кришна действа така със своите живи същества, с живите същества, откъде на къде съпругът, който е представител на Кришна, не би трябвало да действа по този начин. Това е много интересен момент. Защо? Може да видим примерно два момента с... Първо един момент Прабхупад, който казва за семейния живот. Прабхупад казва в една лекция към Бхагавад Гита от 69. Всъщност, грехини, the mistress of the home, господарката на дома. Господарката на дома, не слугинята на дома, господарката на дома. Без съпруга няма смисъл от дом, казва Прабхупад. Според ведическата култура. Дом означава съпруга. Грехини грихам учете. И Прабхупад цитира един стих от Чайтанья Чаритамрита. На грихам, грихам и ти учете. Дом. Ако ние считаме домът като апартамент, като къща, ние живеем в апартамент. Нали? Четири стени, покрив, таван, под. Но защо се наричаш грихаста? Единствената разлика е, че грихастата живее с своята съпруга, а саняси е без съпруга. Тоест това Прабхупад казва. Ние всички си имаме апартаментче, всички си имаме квота, всички си имаме тела. Няма проблем. Но дом не означава това нещо. Дом означава съпруга. Ти имаш съпруга. Грихаста означава, че ти имаш гриха. Гриха означава, че има грехини. Тази гриха си има грехини. Тази гриха, този дом си има господарка. Не слугиня. Това е много интересно. Господарка. И Прабхупад в друго място казва грихам. Домът всъщност не е гриха. Гриха означава съпруга. И отново цитира този стих. Грихини грихам учете на грихам грихам и тяхо. За да станеш хаусхолдър, семейен, за да станеш семейен, означава, че трябва да имаш съпруга. И Прабхупад. So actually, around the wife. Всъщност, нещата се въртят около съпругата. Гриха меди. Около съпругата. Това означава гриха меди. Около съпругата. И what is wife? И това казва Прабхупад. Че нещата се въртят около съпругата. И може да видим два примера да дадем. Единият пример с пандовите. Пандовите си имат съпруга. Драупади. И пандовите управляват, нали, цяло царство, всичко, нали, това е битки едно друго. Обаче, кой управлява техния дом? Кой управлява техния дворец? Не са те. Не са те. Нали, Драупади. Драупади се занимава с дома. Тя решава къде, какво ще има, как ще бъде разположено, как ще изглежда. Тя е господарката, но по същия начин Кришна, като е бил на тази земя, имал 16108 съпруги. Защо му е било на Кришна да има 16108 двореца? Защо? Какъв е смисъл от това нещо? Защото не е заради него. Не е заради това, че той е имал желание да има разнообразни домове. А не е заради всяка една отделна съпруга. Всяка една отделна съпруга си има определен дом, определен дворец. И този дворец, както може да прочетем в Кришна Бог, Нарада Муни, като обикаля различни дворци, той не вижда просто, че Кришна извършва различни дейности, но също така вижда, че всеки един дворец изглежда по различен начин. Защо? Защото грехини, господарката на този дворец, има разлика от другата грехини, която има друг дворец. И има различни разлики. И отново този момент. Не е така, че нали, тази мисконцепция, че ведическа култура и варнашама дарма означава, че жената е зависима, а мъжът е независим.
Не. Това означава, че правилното разбиране е, че съпругата, тя е интерзависима от своя съпруг. Нейният съпруг също е интерзависим, както ще обясня малко по-нататък. Но в този конкретния смисъл, съпругът, той трябва да е като... Ако трябва, не знам, да като тия големите магазини. Ти даваш полето на изява на съпругата. Обаче тя решава какво ще стане в това поле на изява. В този дом, в тази грех, какво ще стане? Тя го решава това нещо. И съпругът трябва да е осъзнат, нали, за този Ишеваси Мидам Сърван принцип, че той трябва да движи своята квота и да остави квотата на своята съпруга. Защото когато тя изпълнява своята квота, по естествен начин, ако мъжът е прямо даден, ако тя е прямо, по естествен начин, тя ще стреми така да направи, така да маневрира своята квота, че тя да бъде удовлетворяваща за Кришна и за нейния съпруг. Но ако това и бъде отнето, тази квота и бъде отнета, тогава ще има проблем в семейния живот. Представете си, нали, строиме нова къща, не знам дали това ще ни случи на мен и на тебе, чанечки, с моите финансова... Но представяме си, че строиме нова къща и, нали, решаваме сега къде ще е кухня, къде ще е това едно от друго и жената няма дума по този въпрос. Тя може да каже, нали, ама не, аз искам тук мъжка. Не, гледай си работа, това е моят дом. Нашия дом, обаче аз съм господаря, ти си слугинята и ще стане каквото искам аз. Нали. Кухнята ще е тук, това ще е там, тук ще са стаите, нали, еди какви си цветове ще има пердетата, стените, еди какви си прозорци ще има кухнята, нали, прозрачни или непрозрачни, нали, сега. Няма проблем. Аз го решавам това нещо, ти си тук слугиня, ти просто ще готвиш, ще миеш, ще чистиш и това ти е на тебе работа. Това е много неправилно. Това е изключително неправилно, защото ще създаде много проблем. Единият проблем, който ще създаде, ще създаде проблем в настроението на съпругата. Защото тя няма да е удовлетворена, защото някой отнема не е та квота. Тя не може, няма да има поле за възможност тя да изяви своята, да подобри своята квота, за да я отдаде на Кришна и на нейния съпруг. Няма да е благоприятно настроена. И другия още по-фин проблем е, че ако в момента, в който ние се опитваме да вземем квотата на другите, това означава, че ние повече материално се замърсяваме. И колкото повече материално се замърсяваш, толкова по-ти се увеличава шанса, огромява ти се шанса да си останеш в материалния свят. Ако ти драпаш и взимаш квотата на другите, това означава, че ти си крадец. Крадеца не отива, не излиза на свобода. Крадеца остава тук в затвора. И още един фин момент е, че по принцип това, което се иска от нас като наставление, което ще Прабхупад ни дава във връзка с мъжете, е ванапраста нивото. Как ти ще приемеш ванапраста, ако си толкова привързан към дома си? Не можеш. Невъзможно. Защото мъжът трябва да има определено високо ниво на непривързаност. И един от главните аспекти на тази непривързаност е към неговия дом. А това, тази непривързаност може да бъде проявена и може да бъде култивирана единствено само ако съпругът остави неговата съпруга, тя да е the mistress of the home. Тя да е господарката на дома. А не той да вземе нейната квота и той да действа, да й вземе нейните задължения. Едва ли не. И да й остави само на вечерното служене. Това е изключително неправилно. И от друга гледна точка, нали, това пък не означава, че, нали, мъжът той също е, нали, той е независим. Напротив, няма такова нещо, както вече разбрахме, няма такова нещо като независимост. Има интерзависимост. И това, което Прабхупад ни учи, че мъжът, той винаги трябва да е в зависима позиция спрямо преданоданите и Кришна. И какво значи от това? Мъжът трябва да е преданодан, трябва да се стреми да удовлетвори Кришна със своите действия, със своите думи, със своето семейство. Също така, мъжът трябва да е в зависима позиция от духовния учител. Дикша и Шикша. Дикша, този, който му е дал посвещение, който му дава наставление. И Шикша, това не е само един Шикша. Може да е само един, но може да са. Но това са Шикша Гуру. И главно това са старшите преданодани. Тези преданодани, към които са
помагали, помагат, култивирали се и култивират правилното настроение в този правилен ден. В мъжа. И затова това, което биваме посъветвани, е, че правилен ден никога не трябва да се счита себе си за независим. Аз ще правя каквото си искам. Нали? Вече имам гуру, няма проблем. Никой не мога ми каже. Не. Не, винаги трябва да сме в зависима позиция. Винаги трябва да имаме личности, които да знаят какво се случва с нас. Какво е в главата ни, какво е нашето положение, как върви нашия прогрес, духовен прогрес. Трябва да имаме такива личности. Духовни учител, старши преподаватели, които са ни близки, които, на които сме им дали позволение те да ни шаморосват от време на време. И тогава нещата ще са окей, защото ние сме в тази правилна, как се казва, правилна позиция на интерзависимост. Да, аз съм осъзнал, че съм независим в избора си на Кришна и Майя, обаче в същото време разбирам, че аз искам да вървя към Кришна. Искам да избера Кришна. Обаче изборът между Кришна и Майя не е един. One time. Не е веднъж. Веднъж избирам Кришна и Майя или това е вече. Не, изборът е всеки ден. Всеки час. Битка се води. Ежедневна битка в ума ни, в нашето сърце. Днеска ще избера Кришна или ще избера Майя. Сега ще избера Кришна или ще избера Майя. И за да може винаги постоянно ние да правим правилния избор. И за да може винаги постоянно, ако не направим правилния избор, отново да се върнем на правилната посока, правилната траектория, ние трябва да сме в зависимост от правилно даянието на Кришна. Ако не сме в зависимост от правилно даянието на Кришна, ако искаме да сме независими от тях, тогава ще сгрешим. Тогава много лесно, много лесно, по естествен начин, ако не сме зависими от предано данните на Кришна, ще сме зависими от предано данните на Майя. Много лесен начин. А предано данните на Майя в материалния свят са много. Умът, сетивата, фалшивото его, YouTube, Facebook, Twitter, то в Twitter в България не е толкова популярно, нали? Всички тези неща. Навън, като излезеш, реклами, новини, BTV, културата, едно. Всичко това са агенти на Майя. И ако ние не сме поставим зависим, не се поставиме сами себе, защото това е в наша отговорност, това е в нашата квота. Ако ние не се поставим в зависима позиция спрямо преданите, не може да сме, както един английски писател, поет, една от неговите, не знам дали е единствената му известна или най-известната му поема, той започва, казва, никой човек не е остров сам насред океана. По същия начин, ние не сме сами острови насред океана. Или Кришна, или Майя. И по-директният избор за нас е или преданодайните, или не преданодайните. И ние трябва да сме осъзнати, че трябва да направим този избор. И трябва да действаме въз основа на този избор. И по този начин става много благоприятна и здравословна поредица от интерзависимости. Мъжът, нали, говорим, сега конкретно говорим за семейния живот, съпругът, той е интерзависим от преданодайните. Съпругът е интерзависим от своя съпруг. И по този начин те всички могат да направят напред. Всички могат да се отдадат на Кришна. Ако го няма тая интерзависимост, ако, нали, постоянно се води битка за надбощие, за, нали, ще стрелям ракети сега, да взема твоята територия, нали, твоята квота, или ще пренебрегвам, или ще малтретирам, за да ти взема твоята квота. Какъв е смисъл от цялото това нещо? Няма поинт, няма... Духовна интелигентност няма там. Затова, правилното използване на нашата малка независимост и ние винаги да се поставим в зависима позиция от преданодайните, по най-практичен начин, прямо преданодайните. Това е един момент. И другия момент е да не взимаме квотата на другите. Не трябва да пипаме квотата на другите. Трябва да оставяме. Ако от някой ни даде разрешение и ни помоли, моля те, помогни ми, или моля те, наставлявай ме, или моля те, съветвай ме, или моля те, бутай ме, тогава те са ни дали разрешение ние да влезем в това, тяхната квота. Тогава ние мога да го направим. Но до тогава не.
Примерно един от хубавите примери, прекрасни примери в Бхагаватама, когато Видура тръгва на парикрама и в един момент стига до едно място, където вижда Удава. А Удава е изключително красив. Той прилича на Кришна. И Видура почва да му задава въпроси за Кришна и в един момент Видура започва да му задава философски въпроси за бхакти, за вайшнава, за Кришна съзнание. И в този момент какво прави обаче Удава? Удава казва: виж, не е правилно от моя страна аз да ти ги давам тези отговори, при положение, че тук наблизо се намира Майтрея, който също заедно с мене получи това знание, което аз бих ти дал от Кришна. Затова, а той е по-възрастен от мене, той е по-старши, затова по-правилно ти да отидеш при него. И много интересен момент. Удава знае своята квота. И знайки своята квота, той знае как да удовлетвори Кришна. Той не казва: о, супер, Видура, хубаво, че ми ги задаваш тия въпрос, ей сега, това ще ти обясня, нали? Аз, защото съм бил близко до Кришна. Не е на всяка манджа меродия. И така ли? И ние не трябва да сме... Трябва да си знаем квотата. Трябва съзнателно да имаме зависимост от преданите, от Кришна. И трябва да оставим на другите да си действат. Иначе просто прехвърляме тази материална битка за надмощие и прехвърляме в обществото на преданите. Което не е окей. Което не е окей. Не е правилно. Не е хубаво. Защото това нещо се вижда. Понякога може да видим преданите, как се... Някой преданите се бори за надмощие, да стане, да вземе позиция, както вчера говорихме за позицията. С зъби и ногти да вземе тая позиция, нали? Това не е хубаво. Самото действие не е хубаво, резултатът със сигурност няма да е добър. И не е удовлетворящо за Кришна. То това означава да си правилно даден. Ти да действаш въз основа на това, което би удовлетворило Кришна. Ако ние не действаме въз основа на това, което би удовлетворило Кришна, ние не сме правилно дадени. Вари го, печи го, нали, опитвай се да го покриеш с всякакви неща, но ако ние не действаме въз основа на това, което би удовлетворил Кришна, ние не можем да се наречем преданни. Как ще се наречеш преданни? Не можеш. И затова наше задължение е ние да разбереме чрез интелигентността си, да наточим интелигентността си с книгите на Шрила Прабхупада, с това, което той ни дава, общувайки с преданите, които са посветили на Шрила Прабхупада, да наточим интелигентността си, за да знаем какво ще удовлетвори Кришна. И след това с тази интелигентност, знайки какво ще удовлетвори Кришна, ние да правим правилния избор да действаме спрямо това нещо. Защото е тежък избор, както вече казах. Всеки ден избор е тежък. Защото Шрила Рупа Госвами ни предупреждава. Ще има неща, които на нас ще ни харесват и ще ни носят удоволствие и ще са ни любими. Но те няма да са добре за бхакти. Те няма да са удовлетворящи за Кришна. И предано даден той трябва да има нужната интелигентност, сила и смелост да ги отхвърли. От друга гледна точка, това, което той също така казва, ще има неща, които ние няма да ги харесваме. Ма няма да ги харесваш. Ще са ти... Обаче те ще са добре за бхакти. Те ще са добре за преданото служение. И ти... Прямо да не трябва да има нужната интелигентност, сила и смелост, за да ги прави. И сега, естествено, това е постепенен процес, нали, както... Мисля, че Вишвана Чакраварти Такор описва, че има един период, в който прямо да не взима обети, че ще прави нещо. Обаче не може да ги изпълва тези обети. И това не означава, нали, че казва: окей, що ми мога да изпълня, нали, живи здрави. Не. Отново трябва да се опитваш да вземаш обети до момента, в който тези обети започнем да бъдат изпълнявани. И по същия начин ние трябва да ги знаем тези неща и да действаме въз основа на тях. Добре, някакви въпроси по тая тема? Окей. Okay. Следващото нещо, накратко, което ще кажа, което преди няколко години чух и доста ме същиса и е свързано с семейния живот, тъй като сега говорихме за това. Съпругата
Това не знам дали сте го чували. Може да сте го чували, може да не сте го чули. Съпругата трябва задължително да има материални желания, тъй като изпълняването на тези материални желания пречиства нейния съпруг. Нали? Чувайки го това, се пресекръстих на Хари Кришна и си излязох. Нали? Спомням си това. Преди... Няма да ти кажа личността, която и личности, които са ми го казвали, но е от предано дай. Които официално го проповядват това нещо. Което е напълно глупаво. От гледна точка на бакти, от гледна точка на правилното служение. От гледна точка на карма, окей, няма проблем. Обаче нашия процес не е карма канда. Ние не сме карма йоги. Ние се опитваме да бъдем бакти, правилно дай, на Кришна, на върховната божествена личност. И затова това е изключително неправилно и изключително подвеждащо, и изключително грубо и грозно. Защо? Окей, ние сме в материалния свят и щом си в материалния свят, това означава, че ти имаш материални желания. И това не е проблема. Окей, имаме материални желания. Не. Фанал си вече шарката, имаш дребна шарка или ядра шарка, което имаш. Проблема е, ако ти не искаш да се отървеш от тези материални желания. Ако ти не искаш да ги изоставиш. А напротив, а ти искаш да ги, как се казвам? Да си ги протектираш. Да ги увеличиш и да ги си ги протектираш, нали, тези, които имаш. Нали, както Кришна казва, нали, за чистия преодаян, аз му пазя това, което има и му давам това, което няма. Ние го правим обратно. Нали. Моите материални желания, аз ги пазя тези, които имам и добавям още нови. Нали. Му добавям. Не е правилно. Затова е изключително неправилно, ако, нали, това нещо се проповядва и се приема от преодаяните. Че жената задължително трябва да има материални желания, за да може мъжът и да се бъхти като, нали, изоглавен, за да може да изпълни нейните материални желания. И по този начин той ще се пречисти. Той, жената, по този начин помага на своя съпруг. Това е неправилно. Това е изключително неправилно. Всеки един правилно дай трябва да се стреми да пречисти своите материални желания и да се отърве от тях. И това става просто като се ангажираме в Кришна съзнание. В правилното служение. И помагаме на другите те да се ангажират в правилното служение. А ние им пречим. Ние им даваме поводи те да се отклоняват от пътя на правилното служение. А напротив, помагаме им те да стоят на пътя на правилното служение. Затова е Прабхупад в коментари към Бхагавата там обяснява, че когато думът е грихаста, дом на грихасти, личности, които се подкрепят един друг, те да останат на пътя на правилното служение и да продължават повече и повече да са на този път, на пътя на правилното служение, тогава този дом е благоприятен, благополучен. Това е правилното действие, това е правилното нещо. Но в момента, в който някой от тях двамата започне да дърпа другия за към материално желание, материално наслаждение, това също се е неправилно. И тогава се отива към, не към грехаста, към грехамеди. Дом, в който центърът не е Кришна, а е материалното сетиво наслаждение. Затова, ако го чуете това нещо, ако не сте го чували, съдейки по лицата ви не сте го чували, ако не сте го чували, ако го чуете някакво, да знае, че тотали богос, напълно неправилно и глупо. И... Кой има въпрос? Не е въпрос, може ли малко да пълнени? Кажи. Ами то реално от материална гледна точка, логически, ако жената има материални желания и мъжа все пак е материално много привързан към нея, той ще се бъхти да направи нещо и той ще просперира материално. Нали, то, има е тази логика, че той просперира. Но нали то не се отнася до духовния напред. Да, затова казах, от гледна точка на карма, това е супер. От гледна точка на карма. Ама нашата цел не е карма. Нашата цел е бхакти. Трябва да е нашата цел бхакти, нали? Всеки си избира, нали? Но нашата цел е бхакти, не е карма. Гледна точка на карма, супер, няма проблем. Обаче гледна точка на бхакти, това е голям проблем, не е правилно. Доволна ли си, чанчик? И така, последното нещо, за което ще говоря, въпреки че доста прекалявам вече, е за Варна Ашрам. Това е доста сериозна тема. Да, Варна Ашрама, дарма.
да или не, трябва ли да имаме, да следваме варна шрама или не трябва ли да следваме варна шрама. Варна шрама нещо от миналите епохи ли е, приложимо ли е сега, правилно ли е, не е ли правилно. Ма ние нали сме предълнодайни, ние не сме материалисти, варна шрама е материална, какво правим сега? И накратко, отговорът е, че и да, и не. Това, което Прабхупад обяснява, ще прочета малко по-нататък. Това, което Прабхупад обяснява, че да, варна шрама не е нещо, към което ние трябва да се стремиме. Това не е нашата цел. Целта на бхакти, на преното служение, не е варна шрама. Целта на преното служение не е ние да станем брамани, кшатри, вайши и шудри, да станем нали, брамачари, гирхасти. Целта на преното служение е да станем чисти прямо дани на върховната божествена личност. И да си чист прямо дани на върховната божествена личност означава, че ти си над варна шамата. Ти си далече-далече над варна шамата. От друга страна обаче Прабхупад обяснява, че и дава много... Не, всъщност дава правилния поглед, това, което ние трябва да имаме, като поглед спрямо варна шрама. Прабхупад казва, но за да може да дадем правилен пример на хората и за да може по правилен начин да се менажира обществото ни, ние трябва да следваме варна шрама дарма. Но тя не е нашата цел. Много интересен момент. Отново, варна шрама дарма не е нашата цел. Но за проповядване и за менажиране на нашето общество, ние трябва да я следваме. Един от примерите, които може да се даде за варна шрама дарма. Ако се менажира, не може да стане цел. Ако се менажира по правилен начин, не. Какво е правилният начин? Какво? Какво е правилният начин? За кое? Да се менажира. Тъй като сме все още тук в материалния свят, Прабхупад обяснява, трябва да има варна шрама дарма. Защо? Защото каква е природата на варна шрама дарма? Варна шрама дарма е общественото, политическо, културно, не знам каква друга дума да използвам, морално или логично, всички тези метод, чрез който живите същества в материалния свят могат постепенно и по естествен начин да се върнат обратно при Кришна. Това е правилното управление в материалния свят. И то е даден от Кришна. И това много ясно трябва да го разберем, че след като Кришна дава варна шрама дарма като метод и начин на управление и на живот, и на култура и на отношение в материалния свят, това означава, че това е демокрация, капитализъм, комунизъм, диктатура или съвременната монархия. Това не са методи за управление. Това са методи, чрез които живите същества удовлетворят своите материални желания. Но никъде няма връзка с Кришна, никъде няма връзка с Бога. Единствено само варна шрама дарма може по правилен начин да ангажира всяко едно живо същество, за да може то да изпълни своите материални желания по естествен начин и това да го пречисти, да се върне обратно при Кришна. И затова Прабхупад обяснява, че когато преонодайните приемат варна шрама дарма като начин за проповядване, те ще покажат на другите живи същества навънка, че нито една от тези форми на така наречено управление, което е навънка в момента, не може да им донесе успех. Винаги ще имат проблеми. Винаги ще са нещастни. Имаш монархия, мъка. Имаш демокрация, още по-голяма мъка. Имаш капитализъм, мъка. Имаш комунизъм, мъка. Имаш диктатура, мък. Винаги има мък. Единствено само във варна шрама дарма, живото същество може да постигне успех. Защо? Защото варна шрама дарма е дайна от Кришна. И това ни дава към другия момент. Как може ние като преонодайни да отхвърлим нещо, което е дайна от Кришна? Какъв е шанса да се върне в Кали-юга варна шрама? Да се върне напълно, единствено само зависи от нас, от преонодайните. Но това не е целта. Пак обяснявам. Целта на преонодайните не е да върнат варна шрама дарма. Целта на преонодайните е да дадат възможност на живите същества
и всички ние да се върнем обратно при Кришна. Това е нашата цел, като преодание. Ние да се върнем при Кришна и другите същества да им дадем възможност, да им помогнем и те да се върнат при Кришна. Да станем чисти преодание. Да станем чисти преодание. Но Прабхупад обяснява, но от гледна точка на социално, обществено, политическо, преодание трябва да дадат примери за тази сфера от живота на хората. И правилното проповядване за тази сфера от живота е Варна Шамадар. Тоест, ти приемаш нещо, както това спомена. Ти може човек може да не разбира, да не приема или да не харесва Варна Шамадар. Обаче трябва да приеме, защото такова е желанието на Ачария и такова е желанието на Кришна. И пак осъзнайки, че Варна Шамадарма не е целта на живота. Целта на живота е да станем чисти преодани на Кришна. Както Прабхупад казва. Въпреки че в тази епоха Варна Шама Дарма в момента е изключително объркана. И защото хората не следват стриктно Варна Шама Дарма, затова Шастра казва, че ние трябва да повтаряме святите имена на Бога. Това е за нас. Повтаряйки святите имена на Бога. Това може да бъде прието от всеки, дори от децата. Но, Прабхупад казва, but still, но, за да поддържаме стандарта на ведическата култура, както се препоръчва от Кришна, т.е. Кришна ни препоръчва ние да поддържаме стандарта на ведическа култура. Това е наставление, което Кришна дава на своите преодани. Прабхупад казва, че трябва да има Варна Шамадар. Трябва да бъде установен Варна Шамадар. И Прабхупад продължава на друго място, казва. Нашата позиция е, че ние сме отвъд Варна Шамадар. Но заради менажирането на нашето общество, на идеалното общество, ние трябва да я въведем. Тоест, когато говорим за менажиране на обществото, трябва да има Варна Шамадар. И Прабхупад продължава. И така, нашата позиция е такава. Ние не принадлежиме на никоя Варна или Ашрама. Но ние трябва да покажем на тези негодници. Трябва да им покажем на тези негодници. По същия начин, както друга Махарадж. Той е бил съвършен вайшнава. Но когато е бил цар, той се е бил като велик герой, като велик войник. Не е така, че аз сега съм вайшнава и аз не мога да убивам. Не. Тишо. И знаем историята с друга Махарадж. Неговия брат бива убит от един якша. Забрах как се казва неговия брат. Както и да е. Неговия брат бива убит от един якша и друга Махарадж. Казва, окей. Кръв за кръв. Око за око. Глава за глава. Вади меча и ги почва всичките якши. И Прабхупад. Еми да, точно това е което прави. Пойнта, който казва Прабхупад. Нали? Не е така, че ние трябва да поддържаме, да имаме нужната интелигентност, да развиеме нужната интелигентност, да поддържаме две на пръв поглед противоречиви неща, едновременно да ги поддържаме. И къде е противоречието? Окей, сега ние не трябва да следваме, нашата цел не е Варна Шрама Дарма, обаче пък трябва да я следваме. Има противоречие. Защо да следвам нещо, което не ми е целта? Какъв е смисъл? И затова Прабхупад обяснява. Смисълът на следването на Варна Шрама Дарма е не за да станем перфектни във Варна Шрама Дарма, защото не е това нашата цел, а за да дадем пример за идеалното общество, такова каквото е установено от Кришна и за да може по правилен начин да се менажира нашето общество, самия Искон. Но нашата цел не е Варна Шрама Дарма, нашата цел е възпяването на святи имена, чисто възпяване на святи имена, да ставим чисти преодани. Аз нещо не мога да си обясна. Читания Махапа Бугу казва, че в тази епоха не могат да се извършат вече жертво приношение. И затова дава да мантрата, макая мантра. Не важи ли същото и за Варна Шрама? Не. Не важи. Не важи, защото... Ето, какъв е поинта?
Махапрабху не отхвърля жертвоприношенията. Махапрабху не отхвърля варна шама дарма или нещо. Така че има нещо по-важно, което трябва да изпълнява, което е предназначено за тази епоха, за Калиюга. Това е възпяването на святите имена. Но той не отхвърля жертвоприношенията. Да, но това е, как да кажем, не се срещам за думата, записал, да, ние хиляди неща не отхвърляме. За смисъл изобщо не мисляме за тях, не ги изпълняваме и така. Поинтът е такъв. Идеята е така. Това, че нещо е отхвърлено, не означава, че... Тоест, това, че нещо не е предписано за изпълнение, не означава, че то, не е... че то е отхвърлено. Да. А, така. И, от друга гледна точка, когато имаш наставления, дори да ти изглеждат противоречиви, те трябва да бъдат приети. Разбираш? Да. Както, примерно, ето, Прабхупада завършва своя разговор, казва... Това е вайшнава. Той ходи навсякъде, той може да е навсякъде, но неговата цел е да удовлетвори Кришна. По подобен начин, ако ние приемем варна шрама, ние не принадлежим на варна шрама. Това, че си приел варна шрама да изпълняваш, да изследваш, не означава, че ти ставаш варна шрама, че ти се, как се наричам? Отъждествяваш. Че ти се отъждествяваш с варна шрама. Също както Кришна казва, продължава Прабхупада, Майя срещам, аз inaugurated, аз започнах, но Кришна няма нищо общо с варна шрама. Прабхупада казва, Кришна дава варна шрама, но той не е ограничен от нея, той не се отъждествява с нея. По подобен начин, ако ние действаме на варна шрама ниво, също ние си оставаме на позиция, че ние сме отвъд варна шрам. Да, но Кришна, когато я дава, да, Кришна не се отъждествява, но това дава за хората да се отъждествят с нея. Нали така? Тогава, в минали епохи. Или не е така? Иначе за какво да я дава? Добре, за какво? Окей. За какво са нужни колелцата, сърничните колелца на колелото? Докато се научи детето... Докато се научи детето. След като се научи детето, тези колелца се махат. По същия начин, докато живото същество успее да възобнови своята връзка с Кришна, своето съзнание за Кришна, варна шрама е нужна. В момента, в който успее да го направи това нещо, варна шрама става ненужна. Но това не означава, че живото същество може да не... Това не означава, че живото същество трябва да отхвърли. Е, да, но по този начин тя и сега не е нужна тогава. Ти сякаш не слушаш какво казвам, а? Не. Приключвам. Не. Идеята е... Значи, аз обяснявам тук вече от 15 минути Прабхупада какво казва, че ние трябва да изпълняваме... Сигурно съм глупо. Окей. Варна шрама е дарма, то затова е толкова трудна тема за разговор. Имаш нещо, което е дадено от Кришна и ачарите го дават. И ние трябва да го следваме. И целта на това следване е не за да станем това нещо, не да достигнем само до това ниво, целта на следването на варна шрама дарма е за да дадем пример на другите, проповядване за какво означава идеално общество и за да може ние да менажираме обществото си в тук изкон. Но нашата цел е чиста любов към Кришна. Окей. Джай, хари бол. Това е. Всички други такива тънки моменти, просто човек трябва да вкара интелигентността си, да види как пак тези, дали, на едно и също, в един и същи момент трябва да поддържа две противоречиви неща. Хем не, нали, нашата цел не е варна шрама дарма, в същото време обаче трябва да е следвана. Това се разрешава единствено само когато се види през погледа на следване на наставление. Т.е. се види от по-виш поглед. И по-висшия поглед е това. Шрила Прабхупада, ачарите, Кришна ни дават нещо, което ние трябва да следваме, но което не трябва да приемаме за крайна цел. Това е. Другите всички, нали, сиви зони, такива, те могат да бъдат изчистен само когато се хване този момент и си приеме този момент.
Варна Шама Дарма трябва да бъде изследвана до толкова, колкото ние да проповядваме на другите хора и до толкова, доколкото ние да по успешен начин да менажираме нашето общество, обществото на премоданите. И това означава, че менажирането обществото на премоданите означава не да си оставяме на Варна Шама Дарма, а чрез Варна Шама Дарма да се издигне най-главното, което е възпяването на светлите имена и проповядването на Кришна съзнание. Харинам Санкиртан. Това е като такова. Май няма да ми оставим време за това, което другото, което... Не знам дали трябва. Не, нещо друго, обаче ти до последно се чудих. Дали... Майя, окей, нали тъй не съм хванал да правя семинар. Още 10 минути ще ви кажа. И така, последният мит и легенда и спекулация, която ще кажа за този семинар, е за мен е това изключително важно. Изключително важен момент. И тъй като е изключително важен и го виждам все повече и по-често да се злоупотребява с този момент. Затова сега, докато го обяснявам, ще направя нещо, което по принцип не трябва да се прави. И това нещо, което не трябва да се прави, по принцип, когато даваме лекции или общуваме с преподаваните, е да използваме вулгарни думи. Обаче, понякога, чрез използването на определена дума, ние успяваме да предадем не просто философия, не просто знание, но и емоция. Която емоция за повечето хора, за почти всички хора, е изключително нужда, за да може те да разберат нещо. Както, примерно, мога да кажа, че нещо е лошо и окей. Обаче, ако не кажа, че нещо е отвратително, тогава веднага има емоция. Веднага чрез емоцията се отварят, как някои чакри се отварят, веднага попиваш повече информация, разбираш, окей, това не е лошо, това е отвратително. И затова думата, и сега, нали, пак извинявам се на всички, нали, че ще използвам тая дума, но... Чакай, бе, ще ти кажа, бе! Чакай, не бързай! Чакай! Ще кажа, но аз да се извиня на всички слушатели, че ще използвам тая дума. Идеята ми е, не се концентрирайте върху това, че съм използвал думата, а концентрирайте се върху емоцията, която ще ви даде и това, което ще обясня въз основа на тази дума. И също така, да, Хари Кришна, думата е курва. Нали, чували сме тая дума, за съжаление, нали, в материалния живот тая дума сме чували. За щастие, сред преподаваните тая дума не я чуваме. Докато, нали, аз не дойдох тук да се изтъпаня да я кажа. Защо ще използвам думата курва? Сега има два момента. Един е проститутка, проституция. Проституцията, това е, да кажем, е професия. И там няма... Окей, това ти е професията, това си изкарваш прехраната, по този начин живееш, по една или друга причина. Окей. Курва обаче не е професия. Курва е настроение. Курва отношение. Затова аз съжалявам, че ще използвам тази дума, но искам да предам колко отвратително и гнусно е това, което за съжаление някои преподаватели ни правят и което ние не трябва да направим. И когато кажеш на някой, че нали, това означава, че този човек има отвратителния менталитет, той да те използва и в същото време, докато те използва, да те обижда, да те наранява и най-вече да те предава. Има го грозния елемент на предателството. Затова, наредом с думичката курва, имаме и курвенски номера. Нали? Вена по емоционален начин разбрахте. Да. Нали? Предполагам, не знам, във вашия живот може да се случи от такова нещо. Някой да ви извърти такъв номер. И знаете колко е гадно. Това не е лошо, не е отвратително. Това е такъв номер. Нали? И защо каква е мисконцепцията, която искам да обясня с използвайки
тази дума, това определение. И това е когато ние използваме това, което Прабхупад ни е дал, за да се обърнем срещу него. Ние взимаме това, което Прабхупад ни е дал, позицията или информацията, културата, всичко, което ни е дал Прабхупад. Взимаме го и го използваме срещу него. Това е курвенски номер, който ние правим срещу Прабхупад. Нека да обясня. Докато ние сме, как да кажа, те първо навлизаме в обществото на преондайните и се разглеждаме информацията, нали, попиваме от атмосферата едно от друго. Ние може да имаме, може да си позволиме и е хубаво, нали, от една гледна точка да имаме моменти, в които ние не сме съгласни с това, което ни се предоставя като информация. Аз не съм съгласен с това, което Прабхупад казва. И може да го имаме това нещо и казвам, че е хубаво, ако го имаме като ползотворен спор. Аз не съм съгласен, че Кришна е върховна. Обаче, като чета повече от коментарите на Прабхупад, от книгите на Прабхупад, разбирам, че окей, всъщност това е прав. Тоест, може да си позволим да имаме такова нещо. И ние го имаме. Но в момента, в който ние получиме посвещение, физическо или не физическо, т.е. в момента, в който ние кажем, аз съм предан отдаден на Кришна, аз съм част от Искон, аз съм част от последователите на Шрила Прабхупад, е курвенски номер да тръгнем срещу Прабхупад. Да вземем това, което Шрила Прабхупад ни дава и да тръгнем срещу него. Изключително отвратителна постъпка. Това е все едно, нали, момчето и момичето се опознават едно от друго и в един момент те се женят и след женитбата, ами не, аз не те харесвам, виж са къв си буклук, за нищо не ставаш. И така, ама чакай, защо? Преди да се женим, не ми го каза това нещо, нали? Не ми показа, че имам неправилно, защо вървиш срещу мен, след като ти вече си казала, или ти си казал, или ти си казал, че сме заедно, че сме съпруг и съпруга. По същия начин, трябва да знаем, че задължението и дармата на ученик, на духовен ученик и на духовен последовател не е да върви срещу наставленията на ачария, срещу наставленията на, в нашия случай ще говоря директно, срещу наставленията на Шрила Прабхупад. Нашето задължение като духовни ученици, духовни последователи на Шрила Прабхупад, като приемащи всичко, което Прабхупад ни дава и като възползващи се от това, което Прабхупад ни дава, нашето задължение не е да го оборваме. Не е, тук Прабхупад греши или това е неправилно, или Прабхупад не е говорил, или той говори въз основа на своето материално образование, или Прабхупад не живее сега по това време и той ще си промени думите, или не е съзнавал какво става въпрос, или бил е под влияние на нещо. Всякакви неща може да чуете в обществото на преломаните, за съжаление. Това не е наше задължение. Наше задължение не е да се оборваме думите на Прабхупад, а да ги приемаме. Да приемаме думите на Прабхупад и да обясниме, да използваме интелигентността си, за да обясниме на себе си и на другите как тези неща, макар и някои до тях да бъдат противоречиви от гледна точка на материалната лудост в момента, която върви, как те са правилни. Тоест, ние приемаме, опитваме се да разбереме, да проповядваме и да протектираме това, което Шрила Прабхупад каза. Това е задължението на духовния ученик и духовния последовател. А ако не го правим това нещо, ние извършваме курвенски номер спрямо Шрила Прабхупад. Защото ние взимаме това, което Шрила Прабхупад ни дава и го използваме срещу него. И в същото времено стоиме и се възползваме от това, което Прабхупад ни дава. Същото времено, нали, аз съм нали, от Искон, аз съм Прабу, аз съм Матаджи, аз съм къвто и да съм, нали, но същото времено вървиме против Прабхупад. Това е изключително, изключително отвратителна постъпка, която ние може да направим. Изключително отвратително настроение, което ние може да имаме. Както казах, окей, ние може да имаме несъгласие спрямо Прабхупад. Но тези несъгласия трябва да останат само в началото. В момента, в който ние започнем да считаме себе си и да презентираме себе си като ученици, последователи на Шрила Прабхупад, край до тук. Не можеш. Не можеш, иначе действаш по отвратителен начин. Взимаш това, което Прабхупад дава, възползваш се от него и едновременно с това критикуваш Прабхупад и се обръщаш срещу Прабхупад.
И за да повторя, това е курвенски номер. Не аз не съм чул такъв от батите. Ами, ти си голям щастливец, че не си го чул. Ти си голям щастливец. В... няма да давам пример, защото стана вече 9:30, но ще дам ползотворен пример. Не ползотворен, как се нарича? Правилен пример. Има един премодайн в Вриндавана, скор, учен, който индиец. И той приема посвещение от ученик на Прабхупада и е в ИСКОН, всичко е наред. И тъй като тази личност, неговата обусловеност, неговото желание е, той да изучава. И той изучава, и му идва отръки. И чете всевъзможни книги на учарите, на Шрила Прабхупада, посвещава се всичко това. Обаче в един момент развива противоречиво мнение, спрямо определено мнение за определена тема, което идва от Прабхупада. И сега какво прави този човек? Това е показно. Много хубав момент. Тази личност, той не почва да тръби, да обяснява къде Прабхупада е сгрешил, колко е зле Прабхупада. Не, вие грешите, сега ще ви обясня едно друго. Той вижда, окей, всъщност аз имам различно мнение спрямо ачария. И изключително грубо и грозно от моя страна, аз да продължавам да твърдя, че съм последовател на този ачария, при положение, че имам различно мнение от неговото. Сега не казвам, че това е най-добрият вариант, но той прави нещо културно. Той казва, извинявам се на всички, моля ви приемете моите извинения, моите почет, но аз ще се оттегля от ИСКОН. И това, което прави тази личност, той се оттегля от ИСКОН и си стартира свое нещо. Но не си стартира нещо, което за да стане духовен учител, нали? Просто стартира институт, в който да се изучават книгите на ачарите. Окей. Okay. И настроението му не е, нали, аз тръгвам от ИСКОН, защото вие сте глупаци, нали, Прабхупада е глупак, или нещо, т.е. майка, той Прабхупада не разбира, нали. Не е настроението. Аз просто имам различно мнение от ачария. Не мога да остане в каква дума да използвам, за да вкарам емоцията. Не мога да остана под протекцията на този ачария, при положение, че съм против него на определен тем. И затова се дърпа. И този човек, този скор, този премодайн, остава с изключително позитивно и уважително отношение спрямо Шрила Прабхупада и премодайните. Не иска. Въпреки, че има различно мнение от Шрила Прабхупада. Нали, по тази определена тема. Тук няма нищо по-кубенско. Аз затова казвам, това е добрия пример. Аз не казвам, че това трябва да правим. Аз казвам, че в смисъл, не трябва да правим другото, да седим в ИСКОН, защото в материалния свят това, нали, това ни набиват в главите. От деца, от филми, от сериали, ти влизаш в дадена сфера, тайно общество и виждаш колко е зле. И затова ти отвътре ще го разбиеш и ще покажеш къде е правилната истина. Нали. Влизаш сред... някоя... Имат толкова много, нали, филми, книги. Това е сценария. Ти разбираш колко е зле положението и отиваш отгоре, махаш, нали, този, който е главния и ти ставаш ачарията. Ти му обясняваш колко е добре положението. Не, в смисъл, ти му обясняваш къде ачария е сгрешил, нали, къде главния е сгрешил, къде грешите. Следвайте мене, това ще... Това не е правилно. Ако ти си приел посвещение, ако ти си приел да бъдеш под опеката на Шрила Прабхупада, е изключително отвратително ти да използваш това, което Шрила Прабхупада ти дава срещу него. Изключително отвратително. Затова от целия семинар, от всички 3 дена, това е главното. Ние не трябва да имаме това настроение. Ако нямаме това настроение, ако имаме настроението, окей, Шрила Прабхупада, каквото каже, това е. Мога да не го разбирам в момента, мога да ми е трудно, мога да ми е дори неприятно на някои моменти, нали, да ставам рано сутрин или да такова. Обаче Шрила Прабхупада го казва. И аз съм приел да бъда последовател на Шрила Прабхупада. Следователно, моята работа е да се опитам да го приложа колкото мога и да се опитам да го разбера колкото мога и да го протектирам. Това моят ачария го е казал. Моят ачария го е казал. Моят Шрила Прабхупада го е казал. Затова аз трябва да го протектирам. Не да го плюя и да го... Трябва да го протектирам. И ако имаме това настроение, много лесно всичко друго ще ни се разкрие. Много лесно всичко друго ще се подреди. Ако имаме това настроение. Защото това настроение ни показва... това настроение показва
дава ни възможност ние да покажем на Шила Прабхупада, на вайшнавите, на Кришна, че макар и с грешки, макар и с проблеми, макар и с трудности, ние искаме да ставим чисти премадани. Искаме да се отдадем на Шила Прабхупада и на Кришна. И тогава те така ще ни аранжира живота, че това нещо да бъде изпълнено. Ако нямаме обаче това настроение, ако имаме настроението на обратното на проститутки, тогава не е окей. Не е окей. Не е хубаво. Не е приятно. Ние сме взели... Трябва да знаем всичко, всичко, което имаме от Шила Прабхупада. Моето доти от Шила Прабхупада, моят брамана шнур от Шила Прабхупада, тилака, който имаме от Шила Прабхупада, съпругата ми от Шила Прабхупада, всичко, което имаме ние от Шила Прабхупада. И изключително отвратително, няма да използвам пак думата, изключително отвратително и еди къв си номер е, ние да вземем всичко и да го използваме против Шила Прабхупада. Така, окей. Няма въпрос, приключвам, че стана 9.40. Благодаря на всички за вниманието. Благодаря. Останаха някакви други неща, които може би ще направим митови легенди втора част, но това ще е малко по-нататък, като съберем още неща. Извинявам се, ако съм бил груб и съм обидил някой, ако съм обидил някой, да ме намери, за да му се извиня, да го обсъдим. И така. Надявам се, че сте разбрали. Важното не е думата, която съм използвал, настроението, за което не трябва да трябва. Така, ще имат бавата там. Ки джай, ще опропад, ки джай, ни тая горе премената. Хари, хари,